Хора, вече видеята няма да излизат само от на баба телефона, а и от Мимито. а и от моя. Първото, което много се радваме, защото вече ще можем да снимаме от където ходим, например. Ако баба ни дава телефона. Да, защото буквално баба, нали, стои тук, а ние като пътуваме за Молдова и ние... И очаквайте много скоро влог. Влог, да, ние даже днес ще го започваме. И когато пътуваме за Молдова, баба, нали, няма да е с нас, а ние няма как да й вземем телефона, за да снимаме в канала ни. Защото какво ще прави? Да. Ако е скучно. Да, например. Не иска да гледа на дядо новините. Дар! И за това вече канала аз се опитах да го пренеса и да е на моя и на баба телефона и успяхме. Така че когато пътуваме за Молдова, ще очаквате много хубави видеа от Молдова. И очаквайте много скоро влог, който ние буквално сега след малко сега започваме да го снимаме. След малко ще го снимаме. И чао на всички, това ни беше новината, просто да знаете, че вече видеята ще излизат не само от на баба телефона, а и от моя.